Здравейте, с още от деня. За енергетика и за подкрепа на българския бизнес ще говорим днес. Вижте кои са гостите. За приетите промени в закона за енергетиката и идеята оборудването на АЕЦ Белене да се премести в Козлодуй, говори председателят на енергийната комисия Валентин Николов от ГЕРБ. И още, защо е важно потребителите да избират стоки, произведени у нас? Очаквайте Бойко Таков, директор на Агенцията за насърчаване на малките и средни предприятия. Депутатът от ГЕРБ и председател на енергийната комисия Валентин Николов вече е в студиото. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Днес Народното събрание прие промени в енергийния закон на второ четене. С една от поправките се дава възможност България да отказва достъп до Балкански поток. Защо, господин Николов, каква е причината и това свързано ли е с енергийната сигурност на България? Всъщност ние транспонираме част от газовата директива, а тази газова директива се опитва да защити от една страна страните членки от когато транспортират газови потоци извън Европейския съюз, т.е. демек от трети страни, и от друга страна Европейската комисия да има възможност да наблюдава преговорите, които страните членки, такива като България, която са гранични, водейки преговори с трети страни, да не засегнат интересите както на други страни на Европейския съюз, така и съответно да не нарушат съответните принципи, които са залегнали в Европейската комисия и в директивата, която транспонираме. Тоест, това не е насочено специално за Турски поток. Той е насочено и за Северен поток 2. Той е насочено и, примерно, от Алжир, което минава в Италия, тръбопровода и така нататък и така нататък. Тоест, по този начин Европейската комисия вече е намесена като страна в преговорите с трети страни. По този начин, слагайки тази част от директивата, ние искаме да задължим правителството да извести вече Европейската комисия за приключения проект, който е част от нашата мрежа, за, нали, искам да подчертая. И де-факто по този начин Европейската комисия да знае, че съществува такъв тръбопровод, който граничи или т.е. ще транспортира от трета страна газ през България. Тоест, да кажем така по-просто, ще бъдем непрекъснато под наблюдение. Така ли? Европейската комисия ще бъде като вит-арбитър и когато има нужда, ще се намесва връзка с тези взаимоотношения, за да може защити правото в Европейския съюз. Тече ли, господин Николов, газ по Балкански поток в момента? Да, тече, но не е в пълния капацитет, защото не напълно са готови както компресорните станции, така и измервателната станция в Сърбия и компресорната станция там. Но вече всичко е в график и ние чакаме този 20 годишен период, в който Българтрансгаз трябва да получи 9 милиарда от преноса на газ през България. Аз знаем, че са вложени под 3 милиарда, т.е. 2,6 милиарда, именно в изграждането на този тръбопровод. В момента какъв газ тече по Балкански поток? В момента тече газ от, знаете, че имаше Open Seasons такава процедура, в която имаше търг, 90% входа и 70% изхода, беше спечелен от Газпром Експорт. Тоест, тече газ, който Газпром Експорт доставя. Другата част от капацитета е заета от швейцарска фирма. Добре, пак да се върнем към днешния приет закон. Отказахте се от студения резерв, който гарантираше, че при пикови потребления, особено в зимния период, ще могат да се включат допълнителни мощности от въглишните централи, за да няма срив на доставките на ток. Сега как ще се гарантира непрекъснатостта на тези доставки? Ние само не махаме студения резерв. Ние всъщност даваме, т.е. преформулираме всички услуги, които системният оператор трябва да притежава, за да може да гарантира сигурността на системата. Това е така наречения топъл резерв, първичната фактически услуга на системата, вторично ръчно, вторично автоматично. По този начин, чрез търгове, които системният оператор ще прави, той ще получава тези услуги от различни източници, които са в целия Европейски съюз. Разкажете какво е това топъл резерв? Топъл резерв ще разкажа. Всъщност студен резерв до сега какво беше? Ни на една въглищна централа взема съответно гориво въглищата, които стоят на площадката, гарантирано е, че
той ги държи, системният оператор му плаща за това, че той поддържа такъв резерв и при необходимост, при заявка на оператора, те започват да разпадат съответно котлите, от порядъка на 8 часа те се подгряват и съответно влизат паралелно на системата, за да могат да покрият недостиг на системата. Понеже България трябва да покрие най-голямата си мощност единична, това е мощността, разбира се, АЕЦ Козлодуй, 1000 мегавата, то поради тази причина студен резерв трябваше да бъде 1000 мегавата, ние го намалихме на 500, след това на 650 мегавата. Сега топъл резерв какво значи? Ако една въглищна централа е спечелила търга за топъл резерв, то в момента тя работи, продава си електрическата енергия на борсата, но не е напълния си капацитет. Участвала е през системния оператор за съответно услугата топъл резерв и при необходимост той за много кратко време ще вдигне мощността и ще покрие нуждите на системата от недостиг. Ако правилно ви разбирам, по-евтино ще излезе на държавата това? Най-малкото това ще излиза със сигурност по-бързо задоволяване на сриване на системата или съответно недостиг или обратното. Това е всъщност задължение на електросистемния оператор към ЕНЦО и където ние членуваме и част от европейската система да гарантираме системата. Това е по-важно от парите. Но няма да бъдат повече сили. Казвате въглищни централи, те при нужда... Не само въглищни, газови и така нататък. Но ако се концентрираме върху въглищните централи, през 2025 година ние започваме да ги затваряме. Какво ще стане с този топъл резерв? Няма ли той така да се намали, че да не стига в определени моменти? Нямаме задължение да затваряме въглищните централи 2025 година. Просто спираме държавната помощ към тях. Единствената държавна помощ до 2025, която е гарантирана към тях, това е чрез механизма за капацитет. След 2025 година държавата по никакъв начин не трябва да финансира тези централи и те, ако не могат да работят на пазарен принцип, тогава би трябвало влязла в несъстоятелност и в ликвидация. Чухме в новините преди малко за дебатите около Националната електрическа компания. Защо не се съгласихте да отпадне функцията на НЕК като обществен доставчик на ток, като от лятото така или иначе трябва да бъде освободена цената и домакинствата да излязат на борсата? И те ще си купуват ток от борсата. Домакинствата имаме задължение, което сме приели пред Европейския съюз до 2025 година да излязат на свободния пазар. Проблема не е в домакинствата. Проблема е в либерализация търговията на едро. За зрителите как да го обясним това? Че по принцип не може да има регулиран пазар в смисъл, който ние влагаме в момента. Т.е. да определяме цени от КЕВР. КЕВР може да наблюдава фактически доставчика, който е крайният доставчик, така нареченото ЕРП. Най-условно казано, но крайният доставчик, той трябва да на пазарен принцип да осигурява тази енергия. Не както е до сега, КЕВР да определя източниците и да формира цената, на която ще купува той. Цената за бита се дотира. Какво ще стане, като тя се освободи? Ще се увеличи ли цената на ток? В началото, когато освободихме небитовите потребители, които бяха в регулиран пазар, получаваха по-ниска цена, отколкото беше регулиране. В момента, заради зимния сезон и високите емисии на въглероден окис, цената се вдигна повече. Тоест, тя е пазарна цената. Няма как да кажем дали е по-ниска или по-висока. Но какво правим ние? В момента, в този законопроект, задължаваме ЕРП-тата в фактурата да дава товаровия профил на всеки един от потребителите. На вас, на мен и така нататък. Когато имаме този товаров профил, в КЕВР в момента с предходно задължение в Закона за енергетиката, вече е направена платформа. Всеки може да влезе и да види. В тази платформа имаме оферти и със своя товаров профил той ще знае каква цена всеки може да му даде. Тоест, когато излезе на свободния пазар, той ще има свободата да се избере доставчик на енергия с едно кликване, да сключи договор с него. От кога в фактурите ще има тази особеност? След влизането в закона, в сила. Тоест, от следващия месец или от последващия можем да очакваме. Точно да така. Можем да се ориентираме. Говорим за КЕВР и това ми дава повод да ви попитам, кога КЕВР ще има свой председател, защото Иван Иванов е с изтекъл мандат, но все още е начело на КЕВР. А и много критики има към КЕВР в последно време. Всеки един момент може да стартираме процедурата за избор на председател, стига да имаме предложение от НПО-та и така нататък за такъв председател, който смятаме, че... От
От НПО-та ли трябва да получите тези предложения? Защото вие имахте едно предложение, което беше направено от ГЕРБ, но то някак си беше оттеглено в много изненадващо. Какво се случи тогава? Ами случи се, че господин Пламен Младеновски, който е един добър специалист и директор на дирекцията, сам си оттегли предложението поради факта, че явно тогава, знаете, имаше нагнетяване на напрежението както на улица, така и в парламента и той прецени, че не е добра за неговата репутация да продължи неговата кандидатура. Преди парламентарните избори да очакваме ли, че ще започнете тази процедура или по-скоро ще се въздържите и ще чакате следващ мандат на Народно събрание? Аз ако съм убеден, че има кандидатура, която би издържала на всякакви критики, като безспорно CV, аз бих се наел с това да я предложа. Малко време остава до края на разговора ни, но много искам да обърнем внимание на един въпрос, който е свързан с вчерашното решение на кабинета да се използва наличното оборудване за АЕЦ Белене за изграждане на нова мощност на площадка на АЕЦ Козлодуй. Какво означава това, че се отказваме от проекта Белене ли? Това означава, че тази процедура, която започнахме още 2012 година, с предпроектно проучване, с сеизмиката, която направихме проучването, ВОЗ, всичко на пресъда. Тоест вече ние сме напреднали достатъчно много. Имаме така наречената заповед на ядрения регулатор за избор на площадка. Достатъчно много, че може да преминем на следващия етап. Има достатъчно индикации. Аз лично съм разговарял с такива огромни фирми, които могат да финансират, да намерят финансирането на седми блок и съответно да направят един много по-проект, който е с последните, да го кажем, писъци в ядрената енергетика. Както в ядрения блок, така и в безопасността, така и съответно в управлението на и контрола на съответно... Вие управлявахте АЕЦ Козлодуй. Кажете ми, възможно ли е, взимам повод от това, че в началото на декември месец американският посланник Херо Мустафа беше в Козлодуй и каза, че закупеното оборудване за АЕЦ Белене и с технологията, която може да предложи иновативната американска технология, може да се направи един хибриден реактор, така да го кажа, може би не се изразявам съвсем правилно. Кажете, това възможно ли е и какво става с решението на Народното събрание за АЕЦ Белене тогава? Абсолютно е възможно. Това е в предпроектното проучване, което самите Westinghouse направиха 2012-2013 година. Ние тогава бяхме възложител на тази поръчка. Те казват, че може да се направи такъв хибриден проект, в който се повиши както системите за сигурност, така системите за контрол, така съответно и да се подобри коефициента на полезно действие както на турбините, така и на генератора. Тоест да направим един съвсем нов проект, който е хибриден. Такива проекти хибридни има вече. Има както в Обединените арабски емирства има подобни проекти хибридни. Тоест не е задължително един да бъде производителя на цялото оборудване на ядрения остров и на неядрения остров. Тоест сега потвърждава АЕЦ Козлодуй в това, което направи тази работна група, потвърждава абсолютно всичко това, което е направило предпроектното проучване. Внесено е в Министерски съвет чрез министъра на енергетиката Теменужка Петкова. В момента, след като се завърши икономическия анализ и правния анализ, тя по закон за енергетиката трябва да изработи заповед, предложение през Министерски съвет и да се стартира. Сега какво се случва Белене и АЕЦ Козлодуй, което питате? Ами в момента имаме два конкурентни проекта. Ако един проект покаже, че има инвеститор, т.е. структурира инвестицията, покаже възвръщаемо, защото това трябва да докажем пред Европейската комисия на база Евроатом, договора, който сме подписали, то този проект ще тръгне. Но аз съм сигурен, че АЕЦ Козлодуй, седми блок е много по-перспективен и върви по стъпките, които са написани от Европейската комисия. Ние следваме всички директиви нови. Това означава ли, че на една маса трябва да седне българската страна в лицето на Министерството на енергетиката и не като собственик на реакторите? Уестингхаус, например, ако вземем тяхната технология, и Росатом, които са производители на оборудването. АЕЦ Козлодуй, нови мощности, която е създадена сега в момента е 100% принципал е АЕЦ Козлодуй, фирмата, която притежава 5 и 6 блок и цялата площадка. При всички случаи ще може да разпределя акциите. Тоест, трябва да се структурира собствеността и финансирането.
Така че Министерството на енергетиката може да прави точно тази стъпка. Тя пък е принципал на АЕЦ Козлодуй. Вече имаме индикации, т.е. имаме и предложения, които Министерски съвет може да обсъди във връзка с точно това разпределение на акциите и финансирането. И аз съм сигурен, че стои много перспективно това като избор. Добре, благодаря ви. Разговорът е много голям и се надявам да го продължаваме и в други предавания още от деня. Благодаря ви за участието. Депутатът с експертиза в енергийния сектор Валентин Николов в студиото на нашето предаване. Ето как продължаваме. Защо е важно потребителите да избират стоки, произведени у нас? Очаквайте Бойко Таков, директор на Агенцията за насърчаване на малките и средни предприятия. Бойко Таков е вече в студиото. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване, господин Таков. Здравейте. Правите една кампания, чиято цел е да насърчи потреблението на българските стоки. Обяснете малко повече за нея. Да, това е, нека да наречем, инициатива, която се роди така в нас, понеже нашата агенция се занимава основно, така една от основните ни дейности е да подкрепяме българските производители в така тяхната експортна ориентираност и продажбата на техните продукти на чужди пазари. Разбира се, поради така обстоятелствата, които пандемията така наложи, след като дадени производители трудно могат да гледат на външни пазари, ние решихме наистина, че биха могли да погледнат към вътрешния пазар. Заедно с колегите от Института за икономическа политика и специално на господин Ясен Георгиев искам да благодаря, направихме изчисления и искахме съвсем просто да покажем колко лесно бихме могли да си помогнем дори сами. Какво имам предвид? Извадихме така спада в износа на определени продукти, в определени сектори и така след като направихме изчисления, видяхме, че с наистина много, по много лесен начин може да си помогнем, като например, ако така всяко домакинство закупи в годината по две бутилки вино, повече... За българско вино говорим. За българско вино говорим. Ще компенсираме спада в износа за 2020 година. Същото го направихме и с други сектори, за мебелите, за шоколадовите изделия. Ако всяко трето домакинство купува по един шоколад месечно повече, също ще компенсираме така спада в износа на български продукти. Тоест, вие искате да насърчите потреблението на български стоки, за да може да се увеличи съответно и производството. Правилно ли ви разбирам? Разбира се. Насочвате се към крайния потребител с вашата кампания, ако така можем да я определим като кампания. Да, можем да направим тази причинно-следствена връзка, разбира се. Те са естествено взаимосвързани нещата, като първото това, което, нали, на което стъпихме ние, е първо да компенсираме спада в износа. Разбира се, не искам да става объркване в темата, защото ние дълбоко вярваме в ценностите на Европейския съюз и всички правила, които трябва да спазваме и на свободната търговия, така че ние не казваме да не се купуват чужди продукти, ние не казваме да се купуват само български продукти. Ние просто казваме, че наистина бихме могли да си помогнем в тази криза, в този момент. Вие сте изработили един клип, нека да го видим, той е само няколко секунди и след това ще продължим. Нека подкрепим българските производители днес. Ако едно от 10 домакинства закупи български мебели на стойност поне 200 лева, това ще компенсира спада в износа им за 2020 година. Твоят избор има значение. Да, твоят избор има значение, така е името на кампанията. Кризата безспорно удари средният и дребния бизнес, да не говорим пък за микробизнесите. Имате ли вече яснота в какъв процент се свиха резултатите на този сектор? Нямаме все още реални данни. Както знаете, статистическите данни излизат с известно закъснение през годината, така че ние подготвяме нашият анализ, който така и всяка година правиме за състоянието на малките и средни предприятия. Имаме, разбира се, индикативни данни за различни сектори, като бих казал, че картината е шарена. Тоест, освен, че в различни сектори има по-голям спад, ето, примерно, сектор на информационните и комуникационни технологии с ръст над 10%. Разбира се, най-засегнатите сектори, ресторатьорския бизнес, хотелиерския бизнес, там спадовете са огромни. Но в другите сектори има, картината е различна от гледна точка на както на самия сектор, така и на самите участници в него. Тоест има компании, които се справят добре в кризата, други компании, които задържат ситуацията и разбира се, трети такива, които не се справят добре, за съжаление. Аз съм любопитна, може би и зрителите, какви са тези очила защитни, които носите? И...
Тези защитни българско очила са... Българско производство ли са? Да, те са българско производство и са един чудесен пример в три основни посоки, които бих искал да, така, да отбележа. Това е така една инициатива, която в кабинета тогава беше министър Караниколов, заедно с професор Тодоров от технически университет и от лабораторията на София Техпарк. Така седнахме и в рамките на 7 дни той направи матрица за такива очила. Тези очила се използват, разбира се, за медицински цели, т.е. в COVID-отделения и такъв тип средство, лично предпазно средство. И защо е важен пример? Примерът първо е важен по първата причина, е наистина, че тук науката и бизнеса наистина направиха една страхотна спойка и стигнаха от разработването на самата матрица до производството за изключително кратко време. Те произвеждат ли се сега в момента и изнасят ли се, например? Произвеждат се от една страхотна компания, не знам дали мога да спомня името. Не, да, тя е в Смолян. Второто важно нещо, точно което искам да отбележа за този пример е, че тази компания по принцип е поддоставчик в така, автомобилния сектор. И чрез това решение и заедно с много други в момента, които те предприеха, те вече произвеждат краен продукт. Цената конкурентна ли е на цените на очила защитни, които се внасят в България? Това е третото нещо, което исках да отбележа, че цената се оказа, че е конкурентна дори на китайските производители, което наистина е изключително радващо за нас, защото с този пример наистина доказваме първо как науката и бизнеса могат да работят изключително бързо, как български производители могат да произвеждат и крайни изделия, т.е. това са едни нови хоризонти, които могат да се отворят пред тях и разбира се да бъдат конкурентни на световните производители. Вашата агенция помогна да бъдат раздадени ваучери на фирмите, които са микрофирми, средни фирми и дребни, които да ползват услуги като, например, да си изградят сайт, да направят маркетинг по-добър. Какъв резултат има раздаването на тези ваучери? Успяхте ли да подпомогнете бизнеса, като, например, мярката 60-40? Сега, това са две много различни мерки. Нашата мярка, правя сравнение, защото зрителите знаят за тази мярка, тя е много популярна. Така, нашата мярка е така, много по-различна, с много по-малко похват. Смея да твърдя, че наистина се справихме изключително успешно и в рамките на един месец отворихме програмата за кандидатстване и започнахме да раздаваме първите ваучери, което наистина е така страхотно постижение на целия екип на агенцията. Кажете, понеже времето ни е малко до края, имате ли нова мярка, която планирате сега? Планираме много нови мерки. Една, която в момента имаме текуща, е за... също е свързана с така, сайтове и подпомагаме български компании, които могат да, така, да искаме да ги подпомогнем, да си направят онлайн сайтове за електронна търговия, с което да навлязат в трябва да завършим на вашия сайт. Всички, които се интересуват, могат да намерят тази информация. Така завършваме. Довиждане!